януари. Той пък беше най-потърпевш от тези изстъпления, които бяха станали по времето на честването на Мара Бунева. Така че за тази 2007 година се натрупаха негови изяви като българин, а това в, знаете, че в Република Македония не е прието с добро така желание. Не се гледа с добри очи. И така беше скалъпен този процес. Този човек, който трябваше да получи някаква сума по най-законен начин, да, ги кани там в едно кафене. Те отиват в кафене до бившата гара, ЖП гара. Там той човека веднага казва, иди на Джелали, изчезва, казва, че отива до туалета. Този, който е носи парите, ги хвърля на масата и вика, занеси ги където трябва. И в този време и той заминава някъде. И в този време идват полицаите и го арестуват. Това са скалъпени такива номера, типичен скалъпен. Да, Стоянов. Но потресаващо е, Евгений Еков казва нещо много точно за Йован Стояновски. Почина на 70 години, след като без каквато и да е подкреп от българската държава беше излежал присъдата си, също по политическа поръчка, в Скопския затвор, Бог да го прости. Йован Стояновски, Бог да го прости, той е в случая Радко, когато на 27 октомври 2000 година беше промоцията на това дружество. Знаете, че там се хвърлиха димки и към провокаторите те отидаха там да разчистят терена и тогава него го просто уличиха, че той едва ли не е нанесъл вреда там на един журналист, който беше поставено лице. И той излежа 6 месеца. Българската държава, за съжаление, нищо не направи за неговото спасяване. И аз имам, дълбоко съм убеден, че неговото здравословно състояние се влоши именно от това, че той не можа да намери подкрепа от страна на българската държава. Еми, за съжаление, от страна на българската държава виждаме, че не намират подкрепа и други наши сънародници. Но понеже се вървим към финала на предаването, колеги, бихте ли пуснали последния сет снимки, там където, да, преди 2 години във Варна се проведе един висок, голям форум на български общности зад граница. Към 1000 души дойдоха там. И ето това е залата, в която българите... Спортната зала във Варна, в която българите 3 дена обсъждаха нелеката си съдба. На втория ден от провеждането на парламента, с присъствието си парламента удостои тогава кмет на София, лидер на партия ГЕРБ, не все още премиер, господин Бойко Борисов. Предишната снимка, на предишната снимка беше той. Той каза следното: България ви е задължена. Не сте вие, ето господин Борисов, не сте вие длъжници на България, а България на вас. Аз това си го записах тогава. И даже ще му напиша едно писмо, да му припомня тези думи. България е длъжник на вас, българите зад граница, на българските общности. Имаме още няколко минути до край. Имаме един зрител. Няма повече да включваме, естествено, зрителски обаждания. И ще помоля зрителя да бъде кратък или зрителка. Да, добър ден. Обръщам се към вас и към Влахов, доколкото разбрах. Към господин Влахов, да. Къде се намира този комитет? Понеже късно се включвам. И този Никола Стоянов, да. Къде е по место стояне? Да, ще ви отговорим кратко, госпожо, с едно изречение. И адреса на... Адреса, кажете. Всъщност телефона за обаждане. Може би това да бъде връзката, да, за комитета. Кажете. Македония, ABV.BG. Сайт. Сайта или електронна поща, на която поща трябва да се пращат. Македония? Македония АБВ-БГ. Македония АБВ-БГ. Това е електронната поща на комитета. Всеки, който се обърне на този адрес към... Телефона може. Нали, към... Този адрес ще бъде... GSM-ите може. Да, ще има възможността да се свържи с някой от... И на един телефон 0887-321-667. Още веднъж. 0887-321-667. 667. Ето, това е връзката с комитета Никола Стоянов. Аз призовавам всички патриотични и родолюбиви българи и истински българи да проявят разбиране към проблема на нашия сънародник, на нашите сънародници, които гният в затворите или които са следствени, за да проявим към тях една наистина българска солидарност. Имаме още
две минути май до края на предаването. За край... Смятам, че ние получихме и от зрителите една подкрепа, да, да, когато те предложиха сами, че това може да стане един фонд и всеки българин, независимо къде се намира, и в България, дали в София или в провинцията, дали в България или извън България, може на тези адреси и на тези банкови сметки да изпрати своята лепта, за да може в критични ситуации да помогнем на всеки, който е... Който иска да помогне с нещо. Който иска да помогне, но и всеки, който е застрашен, който има нужда от помощ от страна на България. Да, това означава всеки, който е застрашен извън България, в сред българските общности, точно така. Да може да получи поне минимална помощ. Помощ и... Разбира се, да има подкрепа, рамо, което да разчита. Въпросът е, по-важно е да чувства солидарността на останалата част от българския народ, т.е. ние, които сме в България. А господин Влахов, вие за край. Искам само да допълня, че голяма така внимание ни обърнаха от международните организации, като господин Томас Хамерберг, на който пратихме едно послание, за да окаже помощ на Стоянов, както и на госпожа Маг Гуал от Женева, от Организацията за човешки права към ООН. Ами чудесно, аз сега... се надявам, че... Да. Трябва да кажем, че и много български организации, може би от новата имиграция, които се намират в Съединените щати, в Австралия, в Европа, на нашия адрес откликнаха и те по свои канали също правят нещо за каузата Никола Стоянов. Да. Благодаря ви от мен, уважаеми зрители. Благодаря, че бяхте с нас, че проявихте разбиране към проблемите на нашите сънародници. Останете с предаванията.